Добър вечер на 26 юли, четвъртък. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. С близо 30% повече са английските туристи, които предпочитат България. В края на юни безработицата във Варна е само 2%. Нови промени в наредбата за отпускане на безплатни винетки за хората с увреждания. Лятна грамотевична буря се разрази над Варна преди около половин час. Голямото количество вода създава проблеми в много части на града. Булевардите Христо Смирненски и Цар Освободител са наводнени, а катастрофа на кръстовището под КАТ Варна причини задръствания в района. Както обикновено в подобни случаи е наводнен и района около Зеленчуковата борса. Заради обилния валеж видимостта за водачите е силно намалена, затова шофирайте внимателно. Към новините от днешният ден, близо 30% е ръстът на английските туристи, които предпочитат България за своята почивка. Това е установила министърът на туризма Николина Ангелкова в разговори с големи туроператори при работно посещение в Лондон. Ангелкова коментира и проверките, които извършват нейни колеги министри по Черноморието. Сектор туризъм е надполитически и е изключително важен за българската икономика, заяви ресорният министър Николина Ангелкова в курорт край Варна. Виждате, в последните три години, откакто съществува Министерството на туризма, ние бележим устойчиви ръстове не само по отношение на броя на чуждестранните туристи, които посещават България, но и по отношение на приходите в хазната, което е всъщност една от най-важните мерки за това в каква посока се движим. Въпреки неблагоприятните климатични условия това лято, се отчита ръст от около 5% на основните пазари, подчерта Николина Ангелкова. Тя съобщи също, че е била на работно посещение в Лондон, за да разговаря с големите туроператори за прогнозите за следващата година. По техни данни, с 29,8% се е повишил броят на английските туристи, които предпочитат да почиват в страната ни. Забелязваме, че все повече България започва да се разпознава като дестинация, която предлага добро качество на разумна цена. Тоест от критерия cheap destination, т.е. евтина дестинация, както те ни маркират, ние минаваме към reasonable, което всъщност е много важно и макар и с малко стъпки показва, че ние сме в правилната посока и това е, което ние целим да привличаме от среден към висок клас туристи, за да можем наистина да имаме приходи в икономиката, които след това да реинвестираме и да подобряваме продукта. Във връзка с проверките по Черноморието, които се извършват от нейни колеги, министър Ангелкова коментира. Важно е да има проверки, важно е да се вижда, че всичко отговаря на закона. Разбира се, всичко трябва да бъде правено и това винаги съм го казвала, така че да не пречи на спокойствието на туристите и да не пречи на бизнеса да си върши работа. Оттам нататък, щом пречат на бизнеса, очевидно трябва да бъде променен начинът, по който се правят тези проверки. Но без проверки няма как да минем. За да предлагаме качествена услуга, е необходимо секторът туризъм да е приоритетен в програмата на всеки мой колега, завърши министър Ангелкова. А хотели по Черноморието ще бъдат прекатегоризирани поради това, че услугите, които предлагат, не съответстват на изискванията за броя звезди, които притежават. Това съобщи министърът на туризма Николина Ангелкова, която провери сигнал за нарушения в обект за настаняване в курорта Златни пясъци. 5 хотела по Черноморието ще бъдат прекатегоризирани, обяви министърът на туризма Николина Ангелкова, която извърши проверка в обект за настаняване в Златни пясъци. Открихме драстични разминавания и нарушения от категорията. Хотел е категоризиран с 4 звезди, но в предвид липсата на лоби бар, на бар басейн, на най-фрапантното, което виж видите, липсват сифони във всяка една баня. Какви други нарушения са установени в хотела? Задължително трябва да има 24 часа рум сервис, което също установихме, че няма комплектите кабли, включително и халати, информацията, информационни табели, необходимото количество персонал. Страшно много нещата, с които в момента констатирахме, че в този хотел да няма и които трябва да функционират в
един 4-звезден хотел. Стартираме незабавна процедура по намаляване на понижаване на категорията от 4 звезди надолу. Освен това, самия хотел вече с изтичащо удостоверение за категоризация, така че те не са заявили при нас прекатегоризация, но ние така или иначе ще стартираме тази процедура. Включително ще бъдат наложени и актове за други нарушения, които са свързани с дадената към момента категоризация и липсата на изпълнение по нея. Управителят на обекта за настаняване се съгласи с направената от компетентните органи оценка. Въпреки това той нямаше обяснение, защо до този момент не е подадена заявка за намаляване броя на звездите на хотела. Или пропуск, или просто управителката, която влезе, тя трябваше да се занимава с това, тя не го е направила. Какво трябва да направи клиент, който установи нередности в предлаганата услуга в обектите за настаняване? Две са стъпки. Или да ни подаде сигнал на горещата линия на телефона за нередности в Министерство на туризма, или да подаде писмен сигнал при нас или при колегите от КЗП. За да се реагира оперативно на всеки сигнал, се предвижда да се създаде туристически инспекторат. Негова задача ще е също административният контрол след първоначалната категоризация на всеки обект. Сигурно ще имаме регионално звено във Варна, в Добрич, в Бургас, в Благоевград, в Смолин и в София. Освен 5 хотела, които предстои да бъдат прекатегоризирани, административни актове за глоби от 1000 до 3000 лева са издадени на други 20 хотела. Съвместните проверки на Министерството на туризма и Комисията за защита на потребителите по цялото Черноморие продължават. Варна отчете рекордно ниска безработица. По последни данни, в края на юни в града тя е 2%, а в областта 3,2%. Според директорът на регионалната служба по заетостта Божидар Михайлов, основната причина за този успех е устойчивото развитие на икономиката. 2% е безработицата във Варна в края на юни. Равнището и е с 0,4% по-ниско в сравнение с същия месец на миналата година, съобщи пред журналисти директорът на регионалната служба по заетостта Божидар Михайлов. Той коментира и данни за областта. Тази година поставихме един своеобразен рекорд, че минахме данните, които ги използваме за базови през 2008 година. Ако през този период, през 2008 година безработицата била 5,9% на територията на област Варна. За края на юни отчитаме 3,2%. Кои са причините за тези рекордно ниски нива на безработица? Това се дължи на стабилизираната икономика, на много големия брой работни места, които се обявиха, и по-голямото търсене на работна ръка от страна на работодателите. През миналия месец във Варненска област са заявени над 1200 свободни места. Близо 1080 от тях са в реалната икономика. Сред тях преобладават кандидати в сферата на хотелиерството, ресторантьорството, следват преработващата промишленост, образованието, търговията и строителството. Нови промени в наредбата за отпускане на безплатни винетки за хората с увреждания. От тази година отпада изискването за предоставено копие за застрахователна полица за сключена гражданска отговорност. Годишната винетка ще бъде с валидност една година, считано от датата на валидизирането й. Ще бъде оптимизиран процесът по отпускане на годишни безплатни винетни стикери и по този начин ще се намали административната тежест за хората с увреждания. Това каза пред журналисти във Варна директорът на регионалната дирекция социално подпомагане Димитричка Кънчева. От 17-7 този месец влизат в сила следните промени. Заявления, декларации за получаване на безплатни винетни стикери се подават в дирекцията социално подпомагане по настоящ адрес. Годишната винетка е с валидност една година и се счита от датата на валидизирането и когато лицето посочи от коя дата то желае да бъде тя всъщност отпусната. Димитричка Кънчева разясни кои са необходимите документи за подаване. При настъпилите промени към заявление декларация се подава копия от свидетелството за регистрация на автомобила, което удостоверява, че лекия автомобил отговаря на изискванията съгласно член 10 от Закона за пътищата, копия от експертното решение на ТЕЛК, само в случаите, когато винетките се предоставят за първи път. Ако такова експертно решение има в дирекция социално подпомагане, това копие е само за, всъщност, не е налично, не се оставя в дирекциите.
От тази година отпада изискването за предоставено копие за застрахователна полица за сключена гражданска отговорност, което вече не се изисква като нормативен документ, а справката ще се извършва по служебен път. За миналата година над 13 700 лица с увреждания са получили такъв стикер. Варненската полиция издирва шофьори, предизвикали два тежки инцидента, избягали от местопроизшествията. Първият е станал във вторник след 21 часа. Водачът на неизвестен автомобил е блъснал непълнолетно момиче, което е пресичало пътното платно. Детето е получило само леки контузии. Другият инцидент е станал с нощи около 22 часа и 30 минути на пътя за Златни пясъци. Кола с варненска регистрация застига и блъска мотоциклет. При удара са пострадали мотоциклетистът, който е британски гражданин, и неговата спътничка. За живота им няма опасност. Очевидци на катастрофите може да подават информация на телефон 112 или в поделенията на Министерството на вътрешните работи в града и областта. По данни на Националната комисия за борба с трафика на хора, всяка година между 500 и 550 българи стават негова жертва в много европейски държави. Близо 90% са обект на сексуална експлоатация. Увеличават се и случаите на трафик с цел трудова експлоатация. По повод 30 юли, Международния ден за борба с този проблем, Дирекция превенции към Община Варна организира дискусионен форум. Както на световно европейско равнище, така и в България най-много са регистрираните случаи на трафик с цел сексуална експлоатация. В същото време се отчита ръст на трафик на български граждани с цел организирана просия и все повече специалистите акцентират върху трафика на хора с цел трудова експлоатация. Последните години обаче има по-голяма разкриваемост на случаите. Имаме по-голяма разпознаваемост на престъплението, както от самите пострадали лица, които след наша информационна кампания, която винаги се провежда пролетта, преди започването на активния летен сезон, постъпват повече сигнали по линия на трафик с цел трудова експлоатация, както и по отношение на институциите, както в Западна Европа, където всъщност се извършва престъплението, така и у нас. Само за година досъдебните производства са нараснали от 30 на 60, каза секретарята на Националната комисия за борба с трафика на хора Камелия Димитрова. Много окуражаващо, че всъщност работим и по линия на ефективно наказване на извършителите. И считам, че има по-голяма разпознаваемост на престъплението. Надявам се и гражданите също така това да се дължи на по-голямата разпознаваемост и у гражданите, че всъщност те биха могли да бъдат обект на експлоатация. Мъжете са по-често обект на трудова експлоатация, отколкото жените. Кандидатите за работа са принудени да търсят препитание навън с ниско заплащане и без да са наясно какви са условията на труд. Жертвите на трафик на хора с цел сексуална експлоатация са основно млади жени, предимно от малцинствен произход, ниско образовани. Много често те са интимни партньори на трафикантите. Те са въвлечени чрез този метод на любовника и lover boy и трудно осъзнават, че всъщност те са в капан, трудно осъзнават, че техните права са накърнени. Във Варна има център, в който се настаняват жертвите на сексуална експлоатация. Той работи на пълен капацитет. Специалистите помагат на жените, докато тъкат досъдебните им производства. Проблем обаче се оказва социализацията им след това. Жертвите в голяма степен нямат образование, не са подготвени за живота, нямат професионална квалификация, трудно се намира работа, за да бъдат устроени, и това е едно така сериозно предизвикателство пред местната комисия. По повод 30 юли, Международния ден за борба с трафика на хора, Дирекция превенция, Община Варна, местната и Националната комисия организираха дискусионен форум. Той е насочен към ръководители на училищни превентивни клубове, съдебната власт, МВР, фондации и сдружения. Около 4,5 на 100 у нас са на бъбречно заместващо лечение, показват последни данни. Доказан висок рисков фактор за бъбречни заболявания са хипертонията, сърдечно-съдовите заболявания, мозъчно-съдовите увреждания и захарният диабет. Между 6 и 26% са хората по света, които имат хронични бъбречни заболявания. Това показва данни на Световната бъбречна организация за миналата година. По-различна обаче статистиката за България – 17% от мъжете и близо 14 на 100 от жените у нас имат проблеми с бъбърците. Около 4,5 на 100 са на бъбречно заместващо лечение.
Данните изнесе в студиото на телевизия Черно море доцент доктор Светла Стайкова, завеждащ клиниката по нефрология и диализа към университетската болница Света Марина във Варна. Негативната тенденция, по думите й, се задълбочава с всяка изминала година. Над 195 милиона жени заболяват и имат оплаквания от бъбреците за година и съответно това е една голяма цифра, която те съобщиха. 250 хиляди на милион са заболелите за година в световен мащаб от бъбречни заболявания, които, разбира се, една част водят и до хронични бъбречни заболявания. Доказан висок рисков фактор за бъбречни заболявания са хипертонията, сърдечно-съдовите заболявания, мозъчно-съдовите увреждания и захарният диабет. Метаболитният синдром също е предпоставка за проблеми с бъбреците. Той засяга най-често млади хора. Младите хора определено живеят и се трудят в един така динамичен ритъм и начина на живот, хранителните, диетични навици по-точно, оказват влияние и работната среда, разбира се, върху техният здравен статус и върху начина на живот. Няма категорични данни, че наследствените фактори са определящи за развитие на бъбречни болести. Във всички заболявания обаче има и елемент, който може да се припише на наследствеността, каза доцент Стайкова. На политическа тема – здравеопазването и образованието като основа за решение на демографския проблем. Това са част от акцентите във визията на Българската социалистическа партия за развитието на България. От партията обсъдиха стратегията си и във Варна. Неолибералният модел на пълно раздържавяване претърпя фиаско, затова държавата трябва да се намеси активно в икономиката. Това каза пред камерата ни председателят на градския съвет на БСП във Варна Борислав Гуцанов преди обсъждането на визията на партията за развитието на България. Здравеопазването също е част от стратегията на партията за по-доброто бъдеще на страната. Не може болниците да бъдат лечебните заведения, не само болниците, да бъдат дружества, регистрирани по търговския закон. Това е абсурдна ситуация и виждаме, че няма нищо общо с това здравеопазване, което беше преди години и това, което е в момента. И Варна не ни засяга толкова много. Това е един проблем, който засяга повече вътрешността на страната, северо-западният регион на страната, където медицинската помощ е вече лукс. Образованието, по думите на Гуцанов, трябва да претърпи метаморфоза. Има ли кадри в момента, ще дам пример с Варна в областта на туризма, че дори един силен сезон ние не можем да го обезпечим с кадри, защото те вече ги няма в областта на корабостроенето и на кораборемонта. Хората, които основно изпълняват функциите в момента, са намерили своето образование далеч преди 89-та година. Е, как да продължи това? Тази икономика и тази индустрия, която тя не е подплатена с кадри, които и да идват от образованието. За да бъде решен демографският проблем, всички тези основи трябва да си дойдат на мястото, каза още Гуцанов. Искаме оферти от 7 страни за нови изтребители. Това съобщават от Министерството на отбраната за агенция Reuters. През миналия месец българският парламент одобри план за закупуване на машините. България е изпратила искане за оферти до 7 страни за 16 нови или употребявани изтребители, за да замени остарелите си съветски изтребители МиГ-29. Това са съобщили от Министерството на отбраната пред агенция Reuters. Страната ни е поискала предложения за доставка на бойни самолети от Съединените американски щати и Португалия, Израел, Италия, Германия, Франция и Швеция. През миналия месец парламентът одобри план за закупуване на изтребителите. България планира да ги придобие на два етапа като част от опитите за подобряване на съответствието със стандартите на НАТО. Около 1 милиард и 800 милиона лева ще бъдат заделени за първите 8 изтребителя, както и за наземно обслужване, обучение на екипи и 3-годишна първоначална интегрирана логистична подкрепа. Производителите трябва да предоставят оферти до 1 октомври. Към новините от света, намиращи се в Румъния самолети Тайфун на британските кралски военновъздушни сили са били вдигнати днес, за да съпроводят руски военен самолет, прелитещ в близост до въздушното пространство на НАТО в Черно море. Двата самолета Тайфун са излетели от румънската база Михаил Когълничано близо до Констанца, след като получили сигнал, че руски самолет Су-24, намиращ се на акваторията на Черно море, се приближава до границата на въздушното
въздушното пространство на НАТО. В съобщение на кралските военно-въздушни сили се уточнява, че руският самолет не е навлязал във въздушното пространство на НАТО и че самолетите са патрулирали в небето известно време като възпиращ фактор, след което са се върнали в базата. Още от света вижте в следващата хроника. Броят на загиналите при унищожителните пожари край Атина достигна 82 души, съобщиха служители на пожарната. Продължава издирването на десетки изчезнали. Доброволци и сътрудници от аварийно-спасителната служба претърсват опожарени къщи в градчетата Мати, Рафина, Неа Макри и Неос Вуцас. Разстроени роднини на изчезналите предават ДНК анализи в моргата в Атина, където се идентифицират тленните останки на загиналите. Все още не се знае нищо за 30 души. Всички пожари, които са представлявали заплаха за населени места, са били угасени. Китайското външно министерство нарече днешната експлозия край посолството на Съединените американски щати в Пекин единичен инцидент, нарушил обществената сигурност. По-рано полицията съобщи, че край сградата на американската дипломатическа мисия в столицата е избухнало дребно самоделно устройство, приличащо на бомбичка. Пострадал е извършителят, 26-годишният Дзян Моу Моу от автономния район вътрешна Монголия, Северен Китай, който е задържан. Американският президент Доналд Тръмп и председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер обявиха серия от действия, които да намалят ескалацията между двата търговски блока. Сключихме сделка, набелязахме няколко сфери, по които да работим заедно, заяви председателят на Европейската комисия Юнкер пред репортерите след срещата си с Тръмп в Белия дом, декларирайки нова фаза в взаимоотношенията Европейски съюз – Съединени щати. Тръмп заяви, че двете страни са се съгласили да работят заедно върху премахването на митата в търговския си обмен на индустриални стоки, с изключение на автомобилния сектор. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 19 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. От мен и от целият ни екип хубава и спокойна вечер.